Здравейте и добро утро! Пак сме с Коцето Зашев на живо, за да си говорим по тема, която се надявам да получите много нова информация от нас. Аз лично го очаквам, защото почти нищо не знам за витамин B12. Та, витамин B12 е темата на днешния разговор. Събрали сме доста въпроси от наши последователи в Instagram, Коце, така че ще ти задавам много въпроси. Надявам се си готов за това. Готов съм, разбира се. Добре, супер! Та, почвам те с първия въпрос, да ми разкажеш витамин B12, за какво се използва в телата ни и за какво служи. Така, първо да започна с предистория. Защо го правим? Защото това е един от витамините, които са изключително възхвалявани и свързвани с редица здравословни ползи, заедно с витамин D, за който вече направихме едно такова включване. Имахме и видео. За какво ли не се свързва и тоя, липсата и на този витамин. Та затова го правиме, иначе това е един водорастворим витамин, един от 8-те общо от групата B витамини. Общо взето, продава се на добавки, събира се естествено в някои храни, така добавя се изкуствено в други. Като цяло, това е един от витамините, които съдържа и минерал, съдържа минерала кобалт, оттам идва научното наименование кобаламин. Така съединенията пък му се наричат кобаламини. Та всъщност той се произвежда основно от храносмилателната система на животните, произвежда се само от определени видове бактерии и определени видове едноклетъчни така, организми. И това е причината витамин B12 всъщност почти напълно да отсъства от растителните храни. Това е най-характерното за този витамин, че се намира основно в животинските храни. Участва в синтеза на ДНК, участва и в метаболизма на мастните киселини и на аминокиселините. Точно затова и спортистите много го взимат като допълнителен прием. Ще поговорим за това, че има много митове там. Има голямо значение всъщност и за развитието и нормалното функциониране на нервната система и за развитието и формирането на червените кръвни телца, на еритроцитите. Това е най-общо взето всичко свързано с него. Добре. Можеш ли да ни кажеш от какви дози се нуждаем? Всъщност, Деси Ганева ни е попитала каква е нужната доза на ден и ако трябва да се определи дозата според тегло и възраст, как можем да го направим сами? За деси, общо взето не се определят дозите спрямо теглото тук. Определят се, общо взето, дозите се определят спрямо възрастова група. За възрастни, за средностатистически възрастен, препоръчителен дневен прием, казахме вече, това е прием, който се счита, че ще покрие нуждите на 97% от населението. Да, препоръчителният дневен прием е 2,4 микрограма за възрастни. Под възрастни разбирайте хора от 19 години нагоре плюс. Така за деца, юноши е също 2,4. Там за деца вече варира от 0,4 микрограма до 1,8. Там деца като се започва 6 месеца възраст бебета до 13 годишна. Най-голяма нужда има всъщност бременните жени. При тях е 2,6 микрограма, но 2,4 е цифрата, която трябва да запомните като препоръчителен прием. Добре, ти спомена, че не се среща много в растителните храни, което така ме отвежда към въпроса на Мария, която ми пита, можем ли да си го набавим от храната и съответно да ни каже в кои храни се съдържа най-много. Значи категорично можем и всъщност един от основните митове, свързани с този витамин е, че хората не го приемат достатъчно и това не е вярно. Всъщност в развитите страни недостатъчен прием е изключителна рядкост. Изключителна, казах ви, 2,4 е препоръчителна дневна доза спрямо Института по медицина, като за пример в Штатите средностатистически мъже и жени приемат между 3,8 до 5,9, т.е. почти двойни количества над тези препоръчителни. В Европа средностатистически мъже и жени приемат между 4,2 и 8,6, дори още повече микрограма на ден. Говорим отново за Северна Америка и Европа. Недостатъчен прием е изключителна рядкост в развитите страни. Всъщност повечето хора си го набавят абсолютно в достатъчни количества. Говоря за повечето всеядни хора. Защо всеядни? Защото казахме, че всъщност
той се намира основно в животинските храни. Единствения витамин, който има почти пълно отсъствие в растителните източници, само в определени видове водорасли, но има в много малки количества. Така най-богатите храни, тъй като хората и живите организми го складират в мускулите и в черния дроб, основно в черния дроб, най-богатите храни, разбира се, са черния дроб. Дали ще е телешки, свински, пилешки, няма значение, имат над 60-80 микрограма. Специално телешки дроб има 85 микрограма, при положение, че дневната ни препоръчена доза е 2.4. Нали, виждате колко е богат. Мидите имат много, хумрията, мазната риба има също така около 20 микрограма, а една кофичка кисело мляко, млечните също имат. Основно меса, риба и яйца и млечни продукти, това е. Една кофичка кисело мляко има 3.2 микрограма. Само с една кофичка кисело мляко ние ще набавим малко 30% повече от дневния препоръчителен. Прием, така яйцата, едно яйце има 0.4, например, така млякото, споменахме, варира, нали, но 100 грама, 0.5, нали, 400 грама вече скача над 3, сиренето има поне 1 микрограм, вече по-наситено е. Месата извън рибите също имат просто по-малки количества. Най-био наличен е обаче от млечните продукти. Се счита. Така че, ако хора консумирате достатъчно количество животински продукти, общо взето не трябва да се притеснявате, че не си го набавяте. При всички положения си го набавяте. При всички положения. Добре, т.е. ако някой не яде животински продукти и следва такъв режим на хранене с растителна храна, това значи, че най-вероятно е така възможно да попада в група недостиг или дефицит на витамин B12. Да, абсолютно. Значи има две основни причини така за дефицит на витамин B12. Така, малко предистория всъщност, въпреки че недостатъчният прием е изключително рядко срещан в развитите страни, все пак дефицит е често срещан. Нали? Защо се получава този парадокс, нали? Хем го приеме достатъчно, хем има дефицит. Дефицит в развитите страни някъде варира около 6%, в Штатите, в Великобритания 6%, а в световен мащаб също се счита, че около 6% средно, нали, в възрастните, като при възрастните над 60 годишна възраст, даже още повече, около 20 дори в много държави още повече. Ако говорим за развитите държави, нали, основната причина извън така това, че се приема достатъчно да има дефицит, всъщност е проблеми с усвояването. Тия проблеми с усвояването идват от по няколко причини, всъщност са класифицирани в основни рискови групи от населението. Една от тези рискови групи всъщност са веганите и вегетарианците. Там всъщност основният проблем е недостатъчен прием, нали, те са рискова група. Втория проблем, който е с проблеми с усвояването, се класифицира от няколко други подгрупи. Това са хора, които страдат от пернициозна анемия, това автоимунно заболяване, което е свързано с атакуване на червените ни кръвни клетки, хора, които страдат от различни стомашно-чревни заболявания, хора, които страдат от които са претърпяли различни стомашно-чревни операции също, хора с пернициозна анемия и възрастни хора. Нали? Възрастните хора са също рискова група. Значи, ако трябва да ги обобщиме, основно проблемите с приема са вегани, вегетарианци, плюс бебета, кърмачета на вегани. Това е много важно също, защото кърмачетата, бебетата, които са кърмени от вегани, също могат да са рискова група, защото запасите в жените, които кърмат и са вегани, са много по-ниски. Съответно, кърмата има много по-ниско количество витамин B12 и техните бебета също могат са рискова група. Другите групи, вече свързани с проблеми с усвояването, са хора с пернициозна анемия, хора с стомашно-черепни заболявания и операции и възрастни хора. Възрастните хора, основно заради това, че с възрастта, до 40% от възрастните хора страдат различни хронични заболявания. Едно от тях е атропичен гастрит. При атропичен гастрит, например, не произвеждаме достатъчно от протеина, който е транспортиращия минерал, транспортиращия протеин на витамин B12 от стомаха към
тънките чева, където става усвояването му, и отделно от това не произвеждате достатъчно количество солна киселина, която също е отговорна за усвояването на витамин B12. Та всъщност, ако се намирате в някои от тия рискови групи, всъщност тогава е единствената възможност, нали, да, така, да, тогава всъщност трябва да обмислите евентуално допълнителен прием, и да с цел предотвратяване на дефицит. Това са рисковите групи, които попадат, които са отговорни за тези 6% дефицит, нали, сред развитите държави, така да се каже. Да, имаме един по-конкретен въпрос от Аника Фалджиева за какви са симптомите за недостиг на B12 при дете. Може би все пак да ми кажеш и какви са като цяло симптомите за недостиг. Общо взето, първо, по-скоро може би да започнем с основните последствия, всъщност до какво Добре. води дефицит на витамин B12. Основно води до пернициозна анемия, до анемия. Пернициозната анемия е вид мегалобластна анемия. Другото тежко състояние, до което води, нали, е увреждане на нервната система. Той е свързан, както казахме, с нормално функциониране и развитие на нервната система. Съответно, тежки дефицити са свързани с увреждане на нервната система. За съжаление, много от тези увреждания са перманентни, т.е. невъзвратими във времето. Вече това нещо се случва при дефицит, които са продължителни във времето и наистина тежки. Нали? Кои са симптомите си? Как може да познаеме въобще дали има такъв дефицит? Симптомите са най-характерни, свързани с хематологичен статус, именно с анемията, и те се изразяват в умора и отпадналост. Обикновено това е точно характерен симптом за анемията. Умора и отпадналост, пребледняване, т.е. бледа кожа, възпаление на езика, много често едно от честите симптоми, сърцебиене, задух, въобще всичко свързано с анемия, това, което дори проблеми с ходенето, затруднения в концентрацията, една обща умора, все едно, че сме болни. Други много характерни симптоми са неврологични, защото казахме, че B12 е свързан с нервната система. Това са изтръпване в ръце и крака. Обикновено това са такива симптоми, които се усещат като иглички, все едно, че ни пробожат с игли. И това са едни от характерните симптоми, които се случват и за деца. И всичките тези симптоми могат да се случат и при деца, като разликата при децата и възрастните е, че при децата тези симптоми могат да възникнат много, много по-рано след недостатъчен прием. Причината е, че децата не складират такива големи количества витамин B12 в черния си дроб, т.е. нямат запаси. Ние, възрастните, имаме между 1,5 милиграма или 1,5 хиляди микрограма запаси. Това са до 2000 пъти повече от препоръчителния дневен прием. И точно затова при много възрастни, които не приемат достатъчно витамин B12, могат да минат години преди появата на първите симптоми. При децата обаче това може да се случи много рано. Много рано, точно защото те нямат достатъчни количества като запас. Точно за това всъщност е важна превенцията, нали, и достатъчен прием, просто за да се предотврати дефицит. Но това е. Основните симптоми, свързани с нервната система, изтъпване в ръце и крака, тези свързани с анемията, са пребледняване, обща умора и отпаднало, сърцебиене и задух, и бледа кожа, нали, и възпаление в езика. Да направя една вметка за хората, които ни гледат на живо, пък и за хората, които ни гледат на запис. Отворени сме за вашите въпроси в коментар, като ще се постараем да отговорим, ако е след живото излъчване, писмено. Добре, Коце, следващия ми въпрос е, окей, надявам се, че не много хора стигат до дефицит и недостиг, но какво се случва, ако стигнем до там? Как се коригира? Основно се коригира с добавки. Отново, вече много зависи от, така, и от тежестта на дефицита, но като цяло общо възприета практика да се коригира с интравенозно вливане чрез инжекция. Общо взето, витамин B12 на инжекции се взимат. Въпреки че, счита се, че това е по-ефективният метод, въпреки че има доста вече изследвания, имаше един скорошен мета-анализ на организацията Cochrane, който показваше, че супер високи дози на прием на витамин B12 са също толкова ефективни, орален прием, чрез таблетки, през устата също са толкова ефективни, колкото и витамин B12 на инжекции.
Все пак, ако има проблеми с усвояването, като, примерно, както казахме, при възрастни атропичния гастрит, който е свързан с нарушено усвояване, нарушено производство на солната киселина, тогава се счита, че инжекциите са по-добри вариант, просто защото с инжекциите вкарваме витамин B12 директно в кръвта и по този начин прескачаме абсолютно всички бариери, свързани с неговия транспорт към кръвта, нали, и усвояване. Така че като цяло при по-тежки случаи, хронични заболявания, обикновено просто се дава общоприета практика да се дава витамин B инжекционно, нали, интравенозно. Добре. Ако нямаме недостиг или дефицит, какви са ползите за приема на B12 и има ли такива? Това са едни вече от митовете, свързани с този витамин. Както при всички витамини, както при всички добавки, производителите се опитват да внушават, нали, много често. Производители, много често и такива здравни сайтове и така и така. Едва ли не, че колкото повече, толкова по-добре. Нали? Обаче не винаги е така, така и почти винаги всъщност не е така. Нали? Този витамин, както и витамин D, за който говорихме всъщност, нали, не се отличава в това отношение, ако нямаме дефицит. Всъщност няма почти в нито едно отношение категорични ползи. Почти в нито едно отношение. Едни от основните всъщност здравословни аспекти, с които се свързва допълнителен прием, това са рак и общата смъртност, сърдечно-съдови заболявания и удари, деменция и когнитивните функции, защото е свързан с нервната система, и физическата производителност и енергията. Затова го взимат пък професионалните атлети, спортисти. Та всъщност единствено по отношение на деменцията, на деменцията и когнитивните функции, рак и общата смъртност, доказателствата не са супер категорични, но тези, които ги има, сочат в посока, че не е ефективен, но по отношение на сърдечно-съдовите заболявания и удари и по отношение на енергията и физическата производителност, доказателствата на този етап са доста категорични и показват, че допълнителен прием в отсъствието на дефицит не носи никакви ползи. Ако трябва да обобщиме, нямаме категорични ползи за която и да е категория, че допълнителен прием може да доведе до някакви ползи. Нямаме. Нали? Особено пък за енергията и физическата производителност. Обикновено аз още преди време, като в първите ми години на тренировството, например, този мит, този, това твърдение веднага стигна до мене. Така много често културисти, съответно спортисти, си го бият инжекционно, допълнително взимат супер високи дози, точно с цел вдигане за физическата производителност. Има мит, че повдига и тестостерона и някакви такива неща. И този мит тръгва от факта, че всъщност витамин B12 и въобще витамините, има внушение, че витамините при спортистите се изчерпват по-бързо заради това, че работят едва ли не на по-големи обороти, че тренират, че ги свърлят повече. Така и зад това внушение всъщност стои вярването, че съответно пък трябва да взимат повече. Нали? Зад това вярване обаче пък липсват каквито и да е научни доказателства. Изследванията, които имаме върху спортисти за витамин B12, показват, че в отсъствието на дефицит този витамин B, този допълнителен прием няма абсолютно никакви ползи. В отсъствието на дефицит този витамин няма абсолютно никакви ползи. Допълнително на това, дори да имат спортистите по-голяма нужда, макар че ние не знаем дали имат по-голяма нужда, дори да имат по-голяма нужда, много вероятно е да се набавят, просто защото спортистите са много по-активни от средностатистическия човек, съответно изразходват повече калории, съответно хранят се повече, те просто хапват повече, много вероятно е просто при тях средният прием спрямо средностатистически човек да е още по-голям и да си го набавят. Основното е, че всъщност всичките тия ползи са по-скоро несъществуващи, а мит. Много често тия ползи тръгват, корените им тръгват от обсервационни изследвания, в които се правят корелации, както с витамин D. Нали? Има изследвания, които правят корелации, например, че ниски нива на витамин D са свързани с усложнение от коронавирус. И оттам вече здравни сайтове почват да го цитират едва ли не, че ниски нива на витамин D са причина за усложняване от коронавируса. Това е корелация, това не е причинно-следствена връзка. Причинно-следствена връзка, вече най-силните изследвания, които откриват причинно-следствени връзки, рандомизираните контролирани експерименти, виждат, че такава връзка няма. Това просто е корелация. Създава се хипотеза и след това се тества. Обаче здравните сайтове си ги цитират все едно, че има. Нали? Оттам тръгват някакви митове, нали? Дезинформация. Ясно, жалко. А добре, ти каза, че спортисти си бият много високи дози и това ме навежда към въпроса на Мишо,
който пита, можем ли да предозираме с витамин B12 и ако да, какви са последствията? Това е един от витамините, с които не можем да предозираме. Няма доказателство за токсичност при много високи дози. Точно заради това и няма установена горна граница. Едни от референтните количества за прием всъщност е така нареченото upper level, горна граница. И когато имаме доказателство за токсичност, се поставя за всеки витамин. За витамин D казахме, че 4000 единици. За витамин B12 няма, просто защото няма доказателство за токсичност. Точно затова много често на добавки може да се види в свръхголеми количества. Свръхголеми от сорта на това 2000, 3000, 5000 микрограма, при положение, че количеството ни дневното препоръчително за прием е 2.4, 2000 на една таблетка е 1500 пъти повече. Нали? Така че от тази гледна точка не трябва да се притеснявате, че може да предозирате, просто не е необходимо да се приема. Няма де, то няма смисъл. Ако не сте в рисковите групи и нямате установен дефицит, нали, съответно няма смисъл да го приемате просто. Да. Още два въпроса от Инстаграм. Първият от Ванеса Ангелова, която ни пита, хубаво ли е да бъде витамин B12 в съчетание с фолиева киселина и ако да, защо? С фолиевата киселина, това е хубав въпрос. Фолиевата киселина и дефицит на фолиева киселина, така, това е витамин B9, един от другите 8, общо 8 витамина от групата B. Дефицит на фолиевата киселина всъщност води до анемия също. И много често дефицити на витамин B12 статус на витамин B12 и фолиева се изследва заедно, точно защото и двете могат да са причина за анемия. Нали? Обикновено се изследва точно при симптоми на анемия. Нали? Ако човек се чувства отпаднал или ако е направил кръвната картина и по кръвната картина хемоглобина му е нисък, еритроцитите са ниски, защото перницозната анемия, която е вид мегалобластна анемия, всъщност води до намалено ниво на еритроцити. Това са червените кръвни телца, съответно намалено ниво на хемоглобин и увеличено ниво на еритроцити. Това по кръвната картина лекарите го разпознават като MVC. Това е мин корпускюлар волум. Това е среден обем на еритроцитите. Той е по-голям и еритроцитите са по-малки. И ако това, ако си направите кръвна картина и имате така индикация, съответно лекарът ще ви каже, пуснете си витамин B12 и фолиева киселина, защото дефицит и на двете може да доведе до анемия. Така че много често е необходимо, точно за това се препоръчва и двете да се изследва, защото и двете могат да са причина, но що се отнася до приема, не е задължително да са и двете, просто ако трябва да приемем и двете, то ще е, защото имаме дефицит на и двете, но не е задължително едното на дефицитът на витамин B12 да е свързан с дефицит на фолиева киселина. Не е задължително, но може да се случи. Това може да се случи в ситуации, в които има обща причина в проблеми в усвояването. Например, както при атропичен гастрит казах, огромна част от възрастните след 60 годишна възраст страдат от атропичен гастрит. Това е свързано с намаляване на отделянето на солна киселина в стомаха. В тези случаи намаляването на солна киселина може да повлияе и статуса на витамин B12 усвояването и статуса на фолиева киселина. И може да имаме една обща причина и дефицит на тези два минерала. Тогава, съответно, ако установиме дефицити на двата минерала, съответно, тогава се препоръчва прием на двата витамина, не минерал, на двата витамина. Иначе няма смисъл. Иначе се търси само дефицитния и се приема само дефицитния. Разбрах. Добре. И въпрос от Антония. Референтните стойности в България занижени ли са сравнение с останалите страни? Също един от митовете, които се разпространяват които специално съм ги срещал в някои от псевдокнигите, които са с плашещи заглавия, нали, че едва ли някой не преме витамин B12 в пъти по-големи количества от референтите, ще умрем. Общо взето, референтните стойности за витамин B12 се различават в лабораториите, но няма точно ясна граница. Между другото, това е едно от характерните неща, но общо приетите стойности за дефицитни нива са между 148 пикомола на литър и 185. Като на повечето места ще видите най-вероятно по-низката стойност, 148. Тоест под 148 пикомола на литър, най-вероятно, не най-вероятно, а се водят за дефицитни. Въпреки, че не е със сигурност не означава дефицит, сега ще ви обясня защо. В принцип 148 пикомола е
граница, която съм виждал тук в повечето български лаборатории, така може да срещнат и 180, нали? Насякъде по света варират границите между тези неща. 148 пикомола на литър, това са плазмените кръвните нива на витамин B12 и по това се определят тия дефицити. Това разпространено дефицит, за което ви споменах, което е 6% сред развитите държави. Това обаче не е много сигурен индикатор за дефицит. Най-сигурният, най-чувствителната мярка за дефицит всъщност се води концентрацията на метилмалонова киселина, това е един метаболит на витамин B12. И всъщност, за да сме сигурни, че имаме дефицит, обикновено ако нивата на витамин B12 в кръвта са много под 148, обикновено ако са под 111 пикомола, това са 40 близо единици по-низко от тази долна граница, тогава се изследва и нивата на метилмалонова киселина. И ако нивата на метилмалонова киселина са над 0,27 микромола на литър, чак тогава това се счита, че статус се счита, че има реален дефицит. Чак тогава. Въпреки това обаче, изследванията, въпреки че сами по себе си концентрациите на серумен витамин B12 не са достатъчни за дефицит, много от изследванията изследват само тези серумни нива и разчитат само на тях, въпреки че не е супер точно. Причината е просто, че няма категорично установена практика или протокол всъщност, по който със сигурност да се води, със сигурност да се установява витамин B12, дори метилмалоновата киселина може да бъде повлияна, количествата им могат да бъдат повлияни при хора с бъбречни заболявания. Те могат да бъдат увеличени, както и се повлияят при хора с напредване на възрастта като цяло. И затова дори там трябва да си има едно на ум. Нали? Тоест, дори там може да има отклонение и високи нива отново да не са индикативни за дефицит. Въпреки това, тя остава най-чувствителният маркер. Та малко е смътно тук определянето и като цяло навсякъде по света ниски нива се водят под 148 пикомола на литър. И тук не правим изключение, защото нашите лаборатории не измислят топлата вода сами. Те общо взето преписват, нали? Използват тия референтни стойности, които са определени на здравните институти, като Института по медицина. Това, което ви споменавам, всъщност от Института по медицина. Официална референтна стойност под 148 пикомола на литър или 200 пикограма на милилитър, другата така стойност, която се използва от лаборатории, другата мерна единица. Да. Добре, аз нямам повече въпроси. Ако искаш да обобщим накратко, има ли смисъл да взимаме витамин B12 на добавка, която е реално и темата ни на целия разговор? Да, ако трябва да обобщиме, значи ако вие сте здрави хора, здрави, т.е. не страдате от някои от споменатите заболявания и не влизате в някои от рисковите групи, ако сте здрави хора и консумирате животински продукти, рискът от дефицит при вас ще бъде нищожен. Ако вие сте здрави хора и консумирате животински продукти, т.е. сте всеядни, рискът от дефицит и недостатъчен прием ще бъде нищожен. Ако вие обаче сте вегани или вегетарианци, тогава задължително трябва да мислите прием. Ако вие сте възрастни хора, които страдат от хронично заболяване като атропичен гастрит, тогава също трябва да обмислите прием. Ако вие сте хора, които са с пернициозна анемия или други стомашно-чревни заболявания, свързани с нарушено усвояване, или пък сте претърпяли бариатрична операция или друга коремна операция, тогава също трябва да обмислите дефицит. Разбира се, консултирате с лекар. Това е. Най-общо казано, ако сте здрави и не попадате в рисковите групи, и ядете месо, всеядни сте, и нямате някакви стомашно-чревни заболявания, тогава няма за какво се притеснявате. Добре, чудесно. Научих нещо, много неща нови. Благодаря ти за този разговор, Коце. Скоро отново ще се включим по друга тема, ще съобщим за нея и отново ще събираме въпроси в Инстаграм за нея. Пожелавам ви хубав ден на всички гледащи и отново напомням, ако имате коментари, дори да гледате това видео на запис, ще се постараем да отговорим в случай, че има и въпроси. Хубав Абсолютно, ден да. от нас! До скоро. Чао!